Ние сме Vitalgraph и нашата цел е да превърнем здравната интелигентност в достъпни данни за всички. В днешно време средната продължителност на човека в България е 75 години, а за сравнение в Европа това са 81. Освен това, хората, които в България са загинали заради грешна диагноза, са 2 пъти повече от тези във всички останали европейски страни. Затова моля сега да погледнем тази картина. Силно казвам картина. Това са точки, които показват, примерно да кажем, изследвания, диагнози, лекарства, рискове. Това, което е празното бяло пространство между тях, е това, което става невидимо за нас. Ако решим да свържем тези точки, получаваме за първи път цялостна картина на нашето здраве. Какво означава това? Ние виждаме всички скрити рискове, всички наши изследвания, които си взаимодействат помежду си. Но отделните лекари няма как да ги видят, защото те са тясно специализирани специалисти. Защо това нещо не е съществувало до сега? Предполагам на всички е ясно, че изкуственият интелект се развива в момента със страшни темпове и ни позволява да обработваме български медицински документи вече. Освен това, цялата медицинска информация е дигитализирана. Следователно, това нещо е възможно. Въпросът не е дали, а кога ще се случи. Освен това, има изключително 4,3 милиона хора в България са на възраст между 17 и 80 годишна възраст. 2 милиона от тях са хора, които активно се грижат за тяхното здраве и здравето на своите близки. Имаме конкурентни приложения на пазара, но те решават частично решение. Те слагат много добра основа на дигитализирането на нашето здравеопазване, да направят цялостна картина и връзка между отделните изследвания. Защо смятаме, че Vitalgraph е по-добър? Защото той не само анализира едно отделно изследване и изкарва всички маркери, параметри и така нататък, а той прави връзка между всяко едно изследване, всяка една диагноза, всеки един параметр, който някога е бил вашата здравна история. Нашата цел е здравето и информацията за нашето здраве да не бъде лукс, а да бъде възможност всеки човек да я използва. Затова ние създаваме това приложение с 3 плана, които са на максимално достъпна цена и смятаме да получим приходи чрез предимно това и реклами. Нашия екип е малък, следователно не смятаме, че имаме големи разходи от гледна точка на заплати. Смятаме първоначалната инвестиция да бъде от наша страна, но това, което ни липсва е ресурс за обучаване на нашите модели, защото искаме да използваме локален модел, за да може да гарантираме сигурността на данните и освен това ни трябва сторич, в който се съхраняват. Журито застина мълчаливо. Няма какво да кажеш. Добре, тогава аз ще почна. Какви са потенциалните проблеми в един такъв проект? Защо не е направено сега такъв? Ами, смятам, че първият проблем беше, че разпознаването на документи на български език генерално беше трудно, вече не е, вече разбираме дори текста на кирилица. Но това смятам, че беше потенциален проблем, вече е елиминиран. Друг такъв проблем е евентуалното доверие, което трябва да изискваме от хората. От технологична гледна точка не мисля, че имаме някакъв стопен. Законодателна гледна точка? Също не мисля, че имаме. Закон за изкуствен интелект, високо рискови системи. Нашата система не диагностицира хора. Тя им помага и ги насочва. Нямаш как да го включа в делото, имаме функционалност, която дори подпомага на пациента да си структурира информацията, която иска да предаде преди да отиде на визита при някой конкретен лекар. Така че това е с цел изцяло улесняване на пациент и лекар приложение. Не елиминираме нито една страна, но не вземаме никакви решения. Ако пациента се довери прекалено на системата и тя пропусне нещо да намери, тогава кой е виновен? Пациентът разчита на вашата система, за да му каже, че нещо не е наред и че трябва да се прави. Системата го пропуска. Кой е отговорен в този момент? Системата е възможно да пропусне нещо подобно, но ние... Пациентът умира. Какво се случва в този момент? Ама той няма как, той умира заради нас. Той умира заради пропуск в
Други изследвания, които е Това е направили? пример за високо рискова система. Система, която по някакъв начин определя бъдещето на човека, включая и здравото, на високо рискова система и тя попада под регулацията на Закона за изкуствения интелект. И това е първият риск регулаторен. Добре. Благодаря.